Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Медин Таракчиев се интересува от това как се събират точките при отборите в състезанието от Формула 1. Всяко състезание или при смяна на пилотите, вероятно, по какъв начин изобщо се подреждат състезателите и отборите от друга страна. По принцип, в всеки един състезателен уикенд точките на двамата пилоти се събират и по този начин отбора се класира в световното първенство. Тогава, когато един или друг пилот трябва да бъде сменен, отбора на екипа, който е заменил своя пилот, също получава точки, а в индивидуалното класиране пилота печели само точки за себе си. Тоест, ако примерно средата на първенството, поради една или друга причина, даден състезател бъде заменен, той започва от нулата, но отбора трупа точки и за успехите, които са постигнали повече от един състезател. Няма нищо интересно в тази сфера. Имаше, между другото, много интересни идеи. Между другото, Тото Волф защитаваше един проект, евентуално за участие на трима пилоти в един и същи голям отбор и само двама от състезателите да взимат точки за конструкторската титла, а пилотите да бъдат сами за себе си, като третия пилот, примерно, е млад талант, който да бъде развиван и да стават по-интересни състезанието, но тези идеи отпаднаха. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.